Здравейте! Аз съм Дигок 7 и днес ще видите как да си направите една вратичка. Ето е и тя. Ето как работи. Извинявай, че нещо лаги, нещо сървърът ми е претоварен. Това е нашата крава Мити. Майко, как ходи. Ето. Благодаря ти, Господи, че ме свързва с Бранка Летисия. Признавам, че научих много през последните месеци, в които ме изключи? Някакъв лак има. Така. Извиняйте, че клипчето беше толкова малко. Другия път ще е много повече. Обещавам ви. И